Участъци от републиканската пътна мрежа в Русенско с висока концентрация на транспортни произшествия ще бъдат със засилено полицейско присъствие в празничните дни до понеделник включително. Като основно контрола да се осъществява по път 1 Римско 5 Русе Бяла, 1 Римско 2 Русе Разград и 2 Римско 21 Русе Силистра. Присъствието на пътя на контролния състав ще е демонстративно. В разстановките за контрола и регулиране на движението по пътища ще се включат максимален брой служители с цел осигуряване на безопасно придвижване на гражданите. До 17 април се провежда и специализирана полицейска операция за алкохол и правоспособност. С участието на максимален брой служители на полицията, като се използват пълноценно оборудваните с автоматизирани технически средства служебни автомобили. В хода на СПО ще се осъществява контрол на движението по третокласните и общинските пътища, както и при подходите и районите на посещавани питейни и развлекателни заведения. Ще се взема отношение и към водачи и пътници без поставени обезопасителни колани, липса на задължителна застраховка гражданска отговорност на автомобилистите, управление на нерегистрирани и изправни автомобили, мотоциклети, мотопеди, управление на МПС без заплатена винетна такса. Създадена е организация за максимално използване на технически средства за контрол на скоростта.